приготвиме претръкан компир. За целта са необходими следните продукти: картофи, крас лук, който предварително сме нарязали, пътени сухи чушки, олио и сол. Взимаме картофите и оцет. Взимаме картофите, слагаме ги в тенджера да ги свариме. Картофите вече са готови, сварени, отцеждаме ги. А ти почти да режеш лука. И започваме да ги белиме. Малко сол и го стривам. След като обелихме картофите, решихме да ги приготвиме по два начина. Аз ще наряжа картофите на парчета с лука празия и ще ги овкуся с сол, олио и оцет. А моите ще бъдат и с печена чушка. Картофи и претръкани нерезани. Сега почваме да го претъркваме картофа с лука и чушката. Сега го слагаме олио и оцет. В нарезания картоф също слагаме сол, олио и оцет. Разбъркваме добре. Тези два вида картофи може да послужат за гарнитура, а може да послужат и за мезе с рибника. Пожелаваме на всички добър апетит, опитайте го и дано ви хареса!